И наистина зачатието е една величествена мистерия на битието, в която участва самия Бог. Защото сега тук много хора се опитват да се зададат въпроса на защо понякога става зачатие, ама защо понякога не става зачатие. Първо, една жена, ако иска да стане майка, тя трябва да помоли Бога да бъде майка. Трябва да помоли сърцето на Бога, което е всъщност космичната жена, а, да й създаде условията тя да прояви този божествен архетип и то в майчинско отношение. Защото космичната жена може да се прояви като майка, може да се прояви като вдъхновителка, може да се прояви като любима жена, може въобще женския архетип може да се прояви по много Женски начини. архетипи, да. Важното е жената да поиска съзнателно от Бога и от сърцето на Бога, космичната жена, да се прояви любов, майчината любов чрез нея и да създадат условия това да се случи. Така, т.е. изисква се първо жената да се обърне към Бога за майчинство. Така. После съзнателната жена е хубаво да помоли Божествения ум, най-вече Бога, а Божественият ум, това е космичния мъж, съответно да се прояви в един съзнателен, разумен мъж в нейния живот, който поне да обича Бога. Поне това да прояви.